делегация сме 16 против, половината от тях сме на диатлона, само моите не радва и пожелавам на всичките да покажат една малка България, как може да се представя на големи игри, дано и времето и късмет да бъде с тях. Преди да ти помоля да изясниш как върви лечението на Даниела Кадера, на счупената кост, искам да ти помоля сега да ми обясниш, да обясниш на колегите, всъщност около това твърдение, да го нарека, така съвсем неутрално, около това твърдение за една квота, има фактически една финансова драма. Какво всъщност се случи и доколко това така забавене на средствата според тебе се отрази върху тази част на сезона в последното тримесечие на 2021 година и доколко пък психологически също така според тебе има отражение всичко преживяно? Не мога само да споделя, че не успяхме по план да организираме лагерите, които трябваше да бъдат по нова година, защото там изискваха много предварителни плащания. И това създаде напрежение както от страна на спортистите, така и между нас се получи едно такова напрежение, защото ние още от октомври месец знаехме, че няма да ни достигнат парите. И какво мога да кажа? Мога да кажа, че Министерски съвет разрешава, царя дава, обаче падаря не дава. Налагаше се две седмици да следя аз преписките и писмата, как се движат в министерските етажи. И накрая главната финансистка, която беше издигната от министър Кусманов на тази позиция, да остави нашите последни подписи, да чакаме спесимена на новия министър, за да получим парите от октомври на 22 декември. Но това са, какво да ви кажа, това са типични, може би, български приеми или нещо такова. Може би има нещо да си връща на мене точно тази финансистка, защото тя е бившата жена на господин Анев. И три години беше на нашата федерация с четвърта билка. Затова аз искам да попитам и новия министър дали по такъв начин ще продължаваме за напред да работим. Едните да дават, техните подчинени да се опитват да спорят цялата работа. Добре, благодаря ти. Само да така още една скобичка да отворя, когато нямаше въпрос. През цялото това, през целия този период от октомври до Коледа, ти имала ли си директен разговор, контакт с тази главна финансистка на Министерството? Не съм имала и няма как да имам. Аз имам контакт с министъра. За да обясни тя защо спира фактически парите? Ами според, нека да каже, ако има доблестта да излезе и да каже защо ги правиш тия неща. Това са древни камъчета, които спъват едно цяло финансиране. За какъв размер на финансови средства става въпрос? Финансовите средства бяха около 80 хиляди, които бяха до финансиране, което се гласува от Министерски съвет и беше за всички земни федерации. Това беше само нашата част. И получихме, бяха гласувани на 26 октомври. Тоест останалите са си ги получили? Ами получиха ги, да, и те са закъснени. При нас се получи малко по-голямо забавяне според бившия министър, заради не добре попълнени документи и писма. Но, как казвам, след като всичко
триатлона бяхме оставени да чакаме да дойде да стъпи в длъжност новия министър. Това е за втори отмяна. За да дадем разрешение за преговори. Да тръпнем и да плащаме, да работиме с заеми и да работиме с изчакване всички. Всички световни групи да изчакват да си плащат задължения. Добре, благодаря ти, дано никога повече да не се случва така подобно нещо. Наистина много неприятно и то в навечерието на зимните олимпийски игри. Така, сега да попитам как върви възстановяването на Даниела Кандева. Какво е нейното състояние към момента? Състоянието е много добро. Тя има предписание от немските лекари. В свободи преди 4 дни беше операцията. Нелепа ситуация, щупи костица на четвъртия пръст, над пръста. Така се наложи да изложат пластина и в момента ще почне да се раздвижва по програма на немските лекари. Хубавото е, че на Олимпиадата ще имаме и масажист, който си е кинезитерапевт с нас, който също ще помага. Тя ще може да тренира с тази пластина и вече на самото място ще преценим в кой от стартовете ще стартира на самата Олимпиада. Получи се така, че направихме 8 квоти, а всъщност много трудно имаме здрави хора, които да изпълнят тези квоти. Единият вариант беше Валя Димитрова да замести Даниела Кандева, но не е предстои световно първенство в Щатите и решихме в последния момент, че тя по-добре има шансове там за добро класиране, да бъде оставена да се подготви на един високопланински лагер и след това да вземе участие заедно с Лора Христова и Благой Тодев, на които ще им предстои да пропътуват цялото земно кълбо обратно, след като отидат до Пекин, участват в Олимпиадата, трябва да се върнат през Милано и да отидат обратно в Солт Лейк Сити, в Западния Брег на Щатите. Опитахме се по всякакъв начин по по-прекия път да направим полети, но след като пътуваш в условия на COVID и на китайските власти изискванията, просто е невъзможно да направим такова прекачване на пътуване, да стигнем по-бързо и ще трябва да пътувам 24 часа. Във връзка сега с новата усложнена пандемична ситуация почти във всички държави, има ли някакви така допълнителни изисквания от страна на домакините в Китай? Може би то всички знаят, че те имат няколко авиокомпании, разрешени полети, така че всяка делегация се съобразява с това нещо и нашите спортисти след кръга в Антхолд, който е тази седмица, на 25-26 пътуват от Милано с директен полет до Пекин. Това е разрешен полет, одобрен от китайските власти, които имат в няколко европейски държави и по този начин се процедират на Олимпиадата. Добре, освен така основната ваксина, задължително изискване ли е да са си поставили и бустерна доза? Не знам, този етап няма. Просто има някакъв зелен код, който трябва специално да се свали и да бъде, може би, към тяхното рези. Това вече нашия Олимпийски комитет може да каже по-точно. Но това е едно приложение, което всички трябва да се свалят на телефоните и освен ваксините.
постоянно тестиране ще се наложи в самата да. Добре, колеги, сега е време да са вашите въпроси. Заповядайте. Да. Извинете, когато мачете, ще ви върна малко приятелната тема за финансирането. Все пак има ли някаква официална позиция, защото лични подразби са ясни. Някаква официална позиция, защото тези пари са забавени и новия министър ще направи някаква проверка, защото щом казвате, че има някакво лично отношение, би трябвало да има как да се провери дали е било така и да реши въпроса. Аз мога само да ви кажа, че съм предупредила новия министър с някакво съобщение и имам уверението, че ще направя такава проверка. Надявам се да стане, защото няма нужда от такива спадни дейлови и да страдат. Тези пропуснати казахте, че някой лагер е пропаднал, колко влияят на подготовката за изолента работа? Влияят в такъв смисъл, че не можах да направя допълнителна подготовка някои от нашите момчета. Само Владо и Милена бяха на такава допълнителна подготовка в Италия, на хубави условия, защото нямахме възможност предварително изискванията по нова година трябва да се предплати абсолютно всичко. А ние последно нямахме средства, може да на 25-ти да платиш лагер за нова година. Това се плаща 2 месеца хора. И така се наложи да разделим отбора, от където пък тръгнаха да разбива самия отбор. Неприятни ситуации. Но всичко е свързано с недостиг на средства. Тук е видно, ако усеща още нещо да попитам. Ти казваш, че се е наложило даже 2 седмици да ходиш там по кабинети, да проверяваш вредности и така нататък. В хода на цялата тая неприятност, цялата тая драма, бих казала, направи ли опит да се срещнеш директно с тогавашния министър, служебния министър Кузманов, и да чуеш неговия отговор, неговата позиция? Ние направихме, да. Неговото уверение беше, че няма такова нещо, но фактите сочат, че той се тръгна и парите все още не бяха предадени. Какво да не знам? Да. Така, колеги, други въпроси, да се погадайте. Емо, да. Доколкото знам, отлъзъка в Китай, чух едно ваше изказване, че снега е малко странен. Да кажете от тази гледна точка? От тази гледна точка всички сме така, само чуваме, но за съжаление никой не е стъпил там. Пак мога да кажа, големите държави и нациите, които се борят за медалите, вече имат изпратени екипи един месец преди Олимпиадата и работят там. Наясно са с структурата на снега. Ние получаваме информация само чрез чужди ваксмайстори или по-точно руските ваксмайстори. Благодарение на това, че треньорите са ни добри отношения в нашите треньори с този нации. Имаме някаква такава информация. Снега е изкуствен, много сух, умесен с пясък, който може да възпрепятства или така да се каже, много по-бързо пада ваксата от самата ска и става по-бавна ската. Другото е метеорологичните условия. Пистата ни се намира на 1700 метра на морска височина. Има вятър от Японско море, който е много по-силен, отколкото в Пекин. За Пекин знаехме, че има наистина, за Пьончан. И там имаше доста силен вятър на пориви, но казват, че в Китай е бил страшно по-силен. Не можем да си го представим, нямам
Тренирали сме и треньорите нашите знаят какви тренировки се правят на вятър. Така че се надявам, ще бъде интересна олимпиада точно от тази гледна точка, защото при нас един изстрел решава 15-20 места. Може от медалите да станеш веднага 20 преди изпуснати изстрел на дадена дисциплина. А пък когато има такива ветровити условия, става почти непредсказуемо. И ще бъде интересна точно заради това. Чухме през лято, че норвежците са опитвали да правят машини, които да създават такъв вятър, да тренират на този вятър. И всеки се опитва по някакъв начин да наподоби условията, но всички предстои спортисти да стъпят за първи път там, на това търси, да се пробва на самата олимпиада. Само, както каза Ваци, майсторите на големите държави са отишли по-рано там и работят с машини за структури, които аз един път съм споменавала, че никога няма да имаме такава възможност да купиме такава машина, пък камо ли да я закараме до другия край на света. Свръх багажа не може да я платим. И ще разчитаме пак на някои по-близки до нас държави, ако въобще не допуснат да ни помогне за някои старта. И на нашия екип вас майстори, които хубавото, че и четиримата ще бъдат, това е поне за избора на самата вакса, е хубаво да имаме тези 4 човека. Пак мога да кажа за Норвегия, държава, която една година предварително си е решила въпроса с подписване на договор между Китайската федерация и Норвежката и разделят своя вакс майсторски екип, така че те могат да се закарат двойно повече хора, които да работят и да действат на самата писта. За този отговор. И не мога да кажа, че финансирането, което ми беше натрапено от предния министър, че било много за спорт, за зимен спорт, като биатлона, 1 милион не е никак много да поддържаш цяла федерация и да поддържаш спортисти. А според него, колко по-малко би трябвало да бъде финансиране. Ама ние, който иска некото да се опитва с този милион да ги направи. Да, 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 колко? 800, 700 хиляди? На колко да ги намали според него? Да, така, на колко просто бях посочена като федерация с една квота, пък с 1 милион, което е абсолютна глупост. Имаме 8 квоти и този 1 милион е ваксите на норвежкия отбор за една година струват двойно повече. Криси, заповядай националното радио. Госпожо Дафновска, с оглед на всички перипетии, които имате по отношение на финансирането, доволна ли сте вие от представянето на нашите състезатели в момента в световните купи? Говоря и като физическа подготовка, като бегова форма и като стрелба. Сега наистина сезона, мога да кажа, че стартира и не бях доволна от началните резултати. Надявам се формата им, както показват и след нова година вече, се подобрява и ще бъде най-добрата им форма на февруари месец. Ние не работим на двупиков на глупиква спортна форма. Имаме за цел наистина олимпиада тази година. Това няма да имаме участие на европейски, на абсолютно никакви друго ново състезание. Обърха в първата световна купа Владо показва с 13-то място, че може да се бори. И стига стрелбата и психологическо
който имаше желание от нашите творци, мога да твърдя, че всички работят, госпожа Янчева. Надявам се и тя да ги покани, да. Всичко така да успее да принесе всичко това, на което чува и гимнастичките, и да имат повече увереност. Показаха, че когато бягат, когато стрелят, може да се направи наистина това резултат. Професор. Професор.